Здравейте хора, тук с мен Данито. Ние ще правим чалендж без да спирам. Ще пия. Ще снимам. Ще прави дерби кола без да спира да пие. Само че ще изригне. Смучко. Сега гледайте как ще пия без да спира. Сега е страх. Ма ти спираш там. Що спрял, нали без да спираш? Явно той не можа. Сега не го мога. Преди е изпивал най-големите 2-литрови шишета, без да спира наистина. Да, с един мой приятел, то се казва Зав. Ето тук има още едно шише. Вижте сега как ще изсипи колата в реката. В реката, в тунела? В тунела, защото ние сме на тунела. Все едно като пишка. Ма така не го харесва това. Ала. Добре. Хора, сега гледайте как ще го напълни с камъни. Да. Тук има дъвки. Да. Трец. Малинка. Само че ще чакаме половин час. Това няма да потъне. Няма да потъне, но капачката ще потъне. Няма да потъне. И това ще трябва да се напълни с вода. Да потъне. Вижте, тук има... Как се каже това? Вижте... Тук има кубечи с копър. Ти нищо не покажа. Има много малко, защото той ги жари вечно. Докато той иде да се вземе телефона, и я ги изядах. Също става за мен. Така. Защото виж колко много жари я... Чули? Да, това за мен. А отдолу стискам половина още. Чули? Но също става за мен. Чули? Да. Чули? Хора. Това беше клипът за днес. Да. Това беше клипът за днес. И да вижда за утре, не знам. Ударете по един лайк, абонирайте се за моя канал, натиснете камбанката, ако искате още видео. И чао!